Такъв си. Какво можеш да правиш? Чакай, да кажем ли? Айде да правим 15 Мога да барби. взема една брадва и да ти играя в главата. Слушай. Щом си по-голям тарикат, какво мога да правиш и ти и аз? Мога да взема една брадва и да ти играя в гърба. Айде, идвай, вземи брадвата, играй ми на гърба. Да, аз мога. Вземи да идвай, айде. Аз на таки като тебе много ги гоня, ги бягат. Таки като тебе бягат. Като видят брадвата, сандали, мандали събуват и на плажа бягат. Остават жени, деца и почват да бягат на плажа. Цял плаж ги гледа как бягат. Злагация сте. Добре, айде дай да правим 15 бърбита с тебе двамата, да те видя колко Той си е пак тарикат. на бъргите. Той си знае. Айде, да не си тарикат, бил си по-голям Той тарикат. знае тренировки да прави. Шматка. Айде де. Дай му штангите, дай му лостовите, да се прави на лут. Там да дига, да умира от тренировки. Той знае човек. Наркоман.Дай му да друса протеин, да дърпа протеин. Дай му И аз от тебе цял ден да пия чашата да дигам. Той такъв е. Сега да му направиш една доза протеин, неадекватно.